Здравейте, вие сте с Работилница вкусна храна, а днес ще ви представим рецепта за пилешко с зеленчуци и сметана. Като начало слагаме пилешкото да се запържи малко на тиган, а към него добавяме бульон. Цялата рецепта и нужните продукти, разбира се, може да намерите долу в описанието. Ето тук нашето пилешко е почти готово. След като се поопържи месото, добавяме нарязан наситно лук и ето така настърган морков. Ако искате, може да добавите и гъби, но гъбите трябва да се добавят преди зеленчуците към месото, така че ако мислите да слагате гъби, ги сложете от по-рано. Трябва да запържим всичко добре, за да се получи уникалния вкус. Наистина ви казвам, ще се получи страхотно бърза, лесна и вкусна вечеря. Тук добавяме и киселите краставички. Тук рецептата е приготвена за 3, максимум 4 души, така че тук добавихме и сметаната, така че може да вдигате пропорцията на самите продукти в зависимост за колко човека готвите. Изчакваме сметаната да поври и всичко да пусне своя вкус, за да стане уникално ястие. Ето тук вече сме готови, пробвах го, това е уникално и ви съветвам да го пробвате, защото ще останете без думи, гаранция. Наистина много ми хареса и се надявам да пробвате рецептата, а ако клипът ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото. Помагате страшно много на канала. Приятен апетит!